И здравейте, приятели, аз съм BGS Speedcuber и днес ще отворим този Booster Tin от Matchtax 2025. Имаме две нови придобивки, а именно стойки и ще го изпиша на екраните. И да, ще отворим този Booster Tin номер 1 и ще сложим по-интересните карти тук и ако има нещо по-специално в опаковките за карти. Добре, както и да е. Това е. Да. Така, ще сложим за сега само 3. Те са 10, мисля. Другите имам 100 такива. Така, слагаме 3 тук. И нека да отворим този Booster Tin. Може да се абонирате и да харесате това видео. И нека да започваме. Така, 20 лева е. Така, нека да го отворим направо. И да, Booster Tin номер 1. Magicians. И няма да има релик. Супер. Нещо съм очаквал ден. Това е много малко пакетче, бе, хора. Защо? Добре, както и да е. Не съм отварял такова от отдавна, пък и може и да ми е последното. Не знам. Да гледам, няма нищо интересно. Ето ги. Magicians на Фил Фолдън, Вини Джуниор и Флориан Вирц. Да знаеш, ще сложа е така. Тото и толкова тъпо, че не мога да сложа 3. Добре, как да ще ги сложим е тук отдолу. И нека да започваме. Мисля, че имаме Black Edge. Не, имаме 100 Club. Добре, няма значение. Така, Марушич, Билоу, Бакайоко, Райан Черки, Лисандро Мартинес. Добре, нищо, че го имам. Да. Скорупски, Конар Брадли, Карима Даеми, Алистайр Джонсън, Алваро Мората, Николас Силоуд, Родри, Гати, Алекс Гарсия, Михайло Мудрик, Икай Гюндоган, Бен Дейвис, Кингсли Коман, Давид Рая. И тук са спешъл картите. Това мисля, че ще е Кобел. И да, имаме 100 Club на Кобел. Найс. Така, Дейвид Алаба. Ще го сложим тук. Джанлуиджи Буфон. Vintage Vibes Legend. Ще го сложим пред него. Викарио с Лига Европа. Зола. Пак с Vintage Vibes. Грегор Кобел. Ще го оставим тук. Толой. Калабрия, Селтик и Лаказет. Хубаво, много благодаря, че ми давате играчи на Лион. Това много ми харесва. След този къмбак. Май плачехте с ето този човек. След този човек малко може и да сте вкарали, ама ремондатата на Олд Трафорд не най-лудия мач на света, не знам какво ви кажа. Просто да, благодаря, че ми ги дадохте. Харесвам ги. Наистина, добри играчи, ама много ми харесва как избързват да се кефят. 100 Club, смисъл, става. И това ни бяха спешъл картите. Викарио, Зола, Буфон, Алава,
и Кобел, Винисиус Джуниор, Фил Фолдън и Флориан Вирц. Кристал Паралела, какво беше? Той е капитан. Добре. Да, благодаря, ще ми давате черки и Лаказет. Аз го оценя. Приятели, това ще бъде от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Да кажем, че горе-долу успешно, камо ли, че не съм много доволен. Но, благодаря ви, че бяхте с мен и до следващия път. Чао, чао! И днес ще отворим 2 пакетчета от Match Attax и малък бустър тин, номер 4. Мисля първо да започнем с обикновените пакетчета. Така че оставяме бустър тина тук. И започваме с по-старият пакет, смисъл. Този е по-новия дизайн. Ще започнем с този пакет. Ето тук може да видите шансовете за нещо като цяло. Вече излезе Match Attax Extra, така че ги чакам тях, защото има брутални карти в колекцията. Се надявам и от нея да отворим интересни карти. Така, това не е хиро пакет. Но имаме Луис Фъргюсън, капитан на Болоня. Имаме Карим Конате, Херитич от Залцбург. Имаме трофи триумф на Вини Жуниор. Тази карта наистина е хубава. Пише, че има 1 на 2 пакетчета, мисля, че. Трофи триумф и такива Men of the мачове. Но тази карта е уникална. Ще оставим ето тук. Имаме Man of the Match на Джереми Фримпонг. Арсенал току-що вкараха на Манчестър Сити. Така. Ще е интересно дерби. Карим Конате от Залцбург. Алехандро Гарначо от Манчестър Юнайтед. Да, Байер Леверкузен играч. Косоуноу, мисля, че се казва. Луис Палма от Селтик. Носителят на златната топка Родри. Симакан, Робърт Левандовски и Дарвин Нунес. Мисля, че имам Левандовски на повторка, така че първи не лош пакет. Имахме трофи триумфа на Вини Жуниор. Хиро пакет. Но малко вероятно. Добре. Имам логото на Франкфурт. Така да на Лион. Обърках се. Те направиха хубав матч с Лудогорец. Лудогорец можеха да ги бият, но... Така имаме Олимпик Лион. Кал Макгрегор, буквално... Не е същия пакет, който ми се падна първия. Буквално първия ми пакет мисля, че имах Лион. Имах Blue Parallel. Мисля, че се... Не знам как се казваш. Забрал съм ги, смисълто беше отдавна. Буквално имам същия капитан Макгрегор и Ферлан Менди в същия пакет. Не знам. Но имаме вместо Кристиано Роналдо Vintage Vibes, имаме Ерик Кантона Vintage Vibes. Тази карта наистина уникална. Така имаме Челси, така Порто. Обръщаме ги. Имаме Диаби и него го имам. Вратарят на Аталанта и него го имам. Карнешчи. Жоао Марио от Порто. Дъглаш Луис и него го имам. Атак с дебют на Мало Густо. Ашраф Хакими.
Нико Шлотърбек и Деклан Райс. Буквално имаше 4 карти, които не се повтарят от първия ми пакет някога. Не знам защо, но окей. Нека отворим бустър тина, за което съм много ентусиазиран, защото не съм отварял до сега мой собствен. Така, така, това ще стои тук. Помагам. Имаме метална кутийка на Match-Tax. Това е Entertainment Masters. Има Хюн Мин Сон, Хакан Чаналоглу. Добре, както и да е. И Кевин Де Бройне. Имаме 28 карти, плюс 3 тези ексклюзивни. Може да ни се падне релик 1 на 28. Така че нека да видим. Надявам се. Но малко вероятно. Така. Ето ги. Всичко е в един пакет. Мисля, че трябва да имаме 2 за релик. Явно нямаме релик. Няма да имаме релик, но се надяваме поне някакъв 100 клъб да има. Така. Ето ги трите ни специални карти на Хакан Чаналоглу, Кевин Де Бройне и Хюн Мин Сон. Доста яки карти. Халфове. Така ще ги оставим тук. И така. Това ми изглежда като 100 Club. Добре, но нека видим. Имаме Лука Сучич, Антони Лопес, Маркъс Едвардс, Калвин Стинг, с който вече го имам 3 пъти, Бастони, Микел Мерино, вече играч на Арсенал, Дан Дое, атак с дебют от Болоня, Нико Шлотърбек буквално не се падна от пакенчето, Кристиан Пулишич, Харви Елиот, Гонзало Рамош, Лукас Клостерман, Рубен Диаш, Федерико Киеза, вече играч на Ливърпул. Имаме Френки Де Йонг, Деян Колушевски, Александър Павлович, атак с дебют от Бар Мюнхен. Букайо Сака, тази карта е хубава. И това са нашите специални карти, които са... Имаме шилд! О, мага, това не го бях видял. Имаме шилд. Yes! Имаме шилд карта. Хора, това е много добро. Имаме шилд карта. Добре. Ще оставим за накрая. Имаме Vintage Vibes на Гари Линекър от Барселона. Едер Милитао, Уинър. Man of the Match, Гонзалвеш. Тиери Анри, Vintage Vibes. Едуардо Камавинга, Уинър. И нека да видим кой ще е нашият щит. Мисля, че видях Спортинг Лисабон, така че се надяваме да е някакъв номериран. Не е било Спортинг. Добре, имаме баджет на Аталанта. Мартин Одегард, капитан. Херитич на Милот. И нашият... Нашият щит е на Чиро Имобиле. Импакт 88. Финес 85, Пауър 87. Не е номериран, мисля. Но... Talent and Experience. Да, просто може да го прочетете. Уникални са тези карти. Щитове. В Extra Collection мисля, че са X-Factor. Но ще видим, ще разберем, когато ги отворим. Но този щит е наистина много хубава карта. Между другото, Лацио не играеха там. Те буквално са на първо място в Лига Европа. Но както и да е,
да кажем, че това са го направили преди да се разбере, но имаме щит на Киро Имобиле. Шилд на Киро Имобиле. Чиро Имобиле. Няма значение. Имаме щит на Чиро Имобиле. Шилд на Чиро Имобиле. Както и да е. Ще го видим. Ето това са част от картите, които ни се паднаха. Поне по-специални. Вини Жуниор, Трофи Триамп, Man of the Match на Фримпонг, Карим Конате Херитич, Капитан Конър Магледъгър, Айс Блю да го кажем, Ерик Кантона Vintage Vibes, Ферлан Менди, щит на Херитич на Ензо Милет, Vintage Vibes на Тиери Енри, UCL Winner на Камавинга, Man of the Match на Гонзалвеш, Милитао Winner, Линекер, Vintage Vibes и специалните карти от бустъртина на Чаналоглу, Кевин Де Бройне и Хюн Мин Сон. Еми, приятели, това ще бъде от днешното видео. Надявам се да ви е било интересно. Паднаха ни се доста добри карти според мен и съм доста доволен от това отваряне на карти от Match Tax. Скоро се надявам да пуснат и Match Tax Extra, защото там има наистина специални и красиви карти. И за това благодаря ви, че гледахте и до следващото видео. Чао, чао! И здравейте, приятели, аз съм BGSV Speedcuber и днес ще отворим едно пакетче от новата колекция на Topps Premier League. Ако искате още такива отваряния, което може би няма да се случи, защото едното струва 3 pounds 50, нали? Защото, да, много учим английски. Което се равнява на 8 лева и 31 стотинки за едно пакетче. Което, по принцип, изобщо не е малко. Но да. Изобщо не е малко като за пакетче и се надяваме да имаме някаква хубава карта. Отзад не пише какви са шансовете, но днес ще отваряме един от тези пакети. Нямам търпение да го отворя, така че нека започваме. Има 10 дебют Edition, както казах, 10 карти за пакетче, 3 или повече спешъл карти в един пакет. Да, тук на пакетчето има Морган Роджерс, Деклан Райс, Соланке, Бруно Фернандеш и за този отбор не може да ви излъжа кой е, така че няма да го споменавам. Отзад типичен Топс. Да, дори не пише шансовете, но новите карти на Match Tax са уникални, но струват 6,72 за едно пакетче. Което изобщо не е малко. Инфлация, човек, инфлация. Но така, не както и да е. Нека да отворим първото ми пакетче, което може и да е единственото, но нека да го отворим. Защото поне ги има. Има уникални карти вътре. ОМГ, човек. Не, няма да има нищо специално. Да има Тоти Гомес. Но веднага започваме с Ливърпул Чемпионс. Сребърната карта на шампионите на Англия през миналия сезон. Окей. Имам между другото... Опа. И такива фолдъри. Може да сложим някои карти вътре. Да, имаме Ливърпул. Имаме Витай Джанелт от Брентфорд. Николас Джаксън от Челси, вече в Байер Мюнхен. Имаме Дин Хаусен! Let's go! Той вече е в Реал Мадрид, но все пак хубава карта. О, Headlines! И това е на Педро Нето Headlines. Това са едни от най-хубавите карти, честно казано. Какво имаме тук? Нямам представа, между другото. Но имаме Луис Кели Breakthrough Bowler, но сега ще го видим. Ето
Headlines на Педро Нето. Headlines на Педро Нето. Камерата ми е ужасна, знам, но картата изглежда уникално. Имаме и Джоб Белингъм. То всичко се видя. Добре. Breakthrough Bowler на Майлс Луис Кели. И тази карта не знам каква е. Pro Partnership от Бърнли. Имаме Естеве и Пирес. Defender Duo. Може и да е Ханибал тук, но... Имаме руки паралел на Джоб Белингъм. Окей, отзад има всякакви статове. Имаме Бруно Фернандеш. Тази карта е много хубава. Като цяло, тази карта ми харесва, че взех. Че ми се падна като цяло. Отзад вижте, че има някакви детайли. Какво пише за картите. Това е много хубаво. И имаме Тоти Гомес от Уолвърхемптън. Отзад пише, даже има за самият играч. Има леки детайли. И това е като цяло дизайна на картите. Добре, не е лош пакет между другото. Очаквах да е много по-зле, като го видях първоначално, но това изобщо не беше лош пакет. Headlines получихме Дин Хаусен, Ливърпул Баджа, Джоб Белингъм, руки паралел, Бруно Фернандеш. Хубави инсърт карти. И да, много съм доволен от тези карти. Си ги слова в фолдър повечето. Защото не всеки ден се купуват карти за 8,31 между другото. Така че да, поне пакетът не беше лош. Не беше лош. На Headlines да видим. За първи път ги виждам от отзад. Това е на Breakthrough Bowler. Окей. Това е на Pro Partnership. Интересно. Това е за паралел. Но на Педро Нето вижте Headlines как е направен отзад. Готино е направен. Много хубави карти получи между другото. Това е яко. Бейс картите са на играчи, които са яки, интересни като футболисти. Получихме Бруно Фернандеш, което много ме кефи. Хубави инсърт карти като цяло. Много съм доволен от това малко пак опанинджи. Ливърпул Баджа. Я отзад какво пише? Да, отзад е стадиона, братле. Отзад е стадиона Анфилд. Да, човек. Това трябва да пакна на Манчестър Юнайтед, разбирате ли? Просто фен съм на Манчестър Юнайтед. И да, трябва да го пакнам. Вижте просто картинката. Преди имаше само карти от Панини, където имаше самия стадион и отзад информация. Тук на самият бач отзад има стадиона, има някакъв QR код. Да. И има статовете на Висшата лига, колко мача са играли, колко победи имат, колко загуби, трофеи, такива работи. Какво? Ливърпул имат само 33 сезона във Висшата лига. Да, те са го преминали, преди е било по друг начин. Да, има двата. Да, окей. Много хубав пак опенинг, приятели, не мога. Просто ще ги слова в фолдър, най-хубавите. Не ми кажа, че са малки фолдърите, бе, братче. Не ми кажа, че фолдър е малък. Ако я вкарам, няма измъкване, между другото. Ще засипай картата. Окей, няма го правя, щом не става. На Match Attax ставаше. Явно тия карти изглеждат даже и по-големи. Затова може и да е. И благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Отворихме хубави карти от единственото ни пакетче за сега на Премиер Лиг от Висшата лига. Пожелавам ви хубав ден и до нови срещи. Чао!